Добър Беливанов е новият областен управител на Хасково. В Хасково монтираха паметник на зависта. Хасково ще играе контрола с футболен клуб Бургас. Добър вечер, дами и господа. Вие сте с новинарската емисия на ETV на 3 септември. Служебното правителство освободи от поста областен управител на Хасково Кадир Исов и назначи на поста Добри Беливанов, съобщиха от правителствената прес-служба. Премиерът Георги Близнашки поиска всички областни управители, които ще участват в предизборната кампания, да освободят постовете си. Според него, обстановката в страната е по-особена и излизането в отпуск не е достатъчно приемливо решение. Кабинетът на областния управител днес остана празен. Областен управител на Хасково временно все още заместник областния управител Иван Станчев. Към този момент в областна администрация не е получен заповед от Министерски съвет за освобождаването на господин Кадир Исов от поста, нито има заповед, която да казва кой ще бъде назначен на негово място. Как ще коментира тогава съобщението от Министерски съвет? Какъв е срокът, в който трябва да излезе тази заповед? Да, видях, че на сайта на Министерски съвет има публикувано съобщение, което гласи, че Добри Беливанов е новият областен управител на област Хасково. Това обаче няма как да го коментирам като пиар на областна администрация, докато при нас официално не постъпят необходимите документи. Предполагам, че това ще бъде факт до края на деня или най-късно утре. На входа на областна администрация се засичаме с вече бившия областен управител Кадир Исов. Той сподели, че е в отпуск от понеделник заради смърт на близък роднина. Още не съм получил официално нищо. Ако има такова решение, приемам го с уважение и изпълняваме решението на Министерски съвет. Оставате в политиката? Естествено. Нали за това съм в листата. Кадир Исов е кандидат за депутат от ДПС. Новоназначения областен управител Добри Беливанов е бил главен секретар на областна администрация, така също заместник кмет на общината. От няколко години е извън политиката. Двата центъра за настаняване от семеен тип в Хасково бяха открити официално днес. Лентата превязаха председателят на Държавната агенция за закрила на детето Ева Жечева и кметът Георги Иванов. В двете сгради вече са настанени 24 деца и младежи с увреждания от 3 до 18 години. Двата центъра на улиците Единство и Съгласие са изградени по европейски проект на стойност 304 000 лева. Всеки е с капацитет за 12 деца, които идват от различни домове в страната. В тези два центъра вече живеят различен живот 24 деца и младежи с увреждания. Тези центрове, които наричаме със сложното име центрове за настаняване от семеен тип, всъщност са символ и на промяната на обществото ни. Кметът Георги Иванов подчерта, че община Хасково вече има опит в тази посока, защото дневният център Марина е сред първите открити в страната. Доказахме, че не е важно само да го направиш, важно е и да го издържаш в годините, да го стопанисваш. Защото много неща в нашата родина стават, но после не се поддържат и така се занемаряват. А ето дом Марина съществува и с гордост можем да поканим всеки да види как се стопанисва. Подобни центрове в областта има още в Димитровград и Харманли, изгражда се и в Свиленград. Общият им брой в страната е 52, целта е да станат 149. Целта на държавата е до октомври 2015 всички деца и младежи, настанени в социални домове, да бъдат изведени оттам и настанени в центрове от семеен тип. Затова още в началото на следващата година ще бъдат закрити 15 специализирани институции. В село Искра до Карнобат, Кошарица е втория дом, който е всъщност вече пред закриване. Търговище е следващия дом, който за деца и младежи. Това са домове за деца с умствена изостаналост. Това са най-тежката група, домове с най-много проблеми. До април до година издръжката на центровете в Хасково се поема от Европейския социален фонд, а след това ще премине към делегиран от държавата бюджет. От началото на 2015 единият разходен стандарт за издръжка на едно дете, настанено в тях, ще бъде увеличен от 8306 на 10 100 лева.
60% от заплатата си за юни ще получат служителите на напоителни системи Хасково. Това каза за ЕТВ днес ръководителят на дружеството Росен Атанасов. Към момента работещите в дружеството в областния град не предвиждат да последват примера на своите колеги и от днес да излязат на протест. Основната причина за закъснението на заплатите в напоителни системи е фактът, че дружеството има много разходи, но няма събираемост, смята ръководителят Росен Атанасов. Въпреки това, утре работниците ще получат част от парите си. Направим всичко възможно, нали, да съберем някакъв лев и да може да си сплатим заплатите за юни. За май месец бяха платени пак на два пъти на 40% и на 60%. Малко закъсняваме с месец-два, но това не е само поради факта, че ние не работим, поради това, че от Централно управление имат пари за получаване от Министерството на земеделието. Именно Министерството на земеделието е основният длъжник на напоителни системи, а ведомството трябва да плати за години назад. Забавенията водят до липса на заплати и служителите от Хасково подкрепят своите колеги. Все още обаче се обмисля участие в протестните действия. Нещата никак не са розови. Хората имат право да протестират. Крайна сметка всеки си има проблеми, задължения, кредити, децата почват на училище, тъй като като навсякъде знаем, че е трудно. Затова, нали, тук поне се постарахме да направим всичко възможно, да дадем поне 60% на хората да вземат така малко да живнат. Синдикатите организират среща с работниците в напоителни системи на 8 септември. Служителите заплашват и с национален протест пред сградата на Министерството на земеделието в столицата. 12 години затвор за убийство на приятел получи днес Илия Гинев. Мъжът призна пред съда, че е убил 59-годишния Христо Кабайванов, запалил тялото му и го заровил. По-късно се скрил в Германия. Трагичната случка е от 16 октомври миналата година. Двамата приятели ходили на пазар, за да търсят кола. По-късно в къщата на Гинев в село Мандра започнали да се черпят и възникнал спор за жени. При спречкването Илия блъснал госта си, той паднал по гръб и ударил главата си в бетонен ръб. Христо е починал на място. Осъждан на наказание лишаване от свобода са 12 години, което да изтърпи при първоначален срок, да жени изтърпяване в затвора. Детектор на лъжата е помогнал на разследващите да уличат убиеца. Той трябва да плати и кръвнина от 70 000 лева на близките на жертвата. Код жълто за валежи в Хасковска област остава в сила. Синоптиците очакват от 20 до 60 литра на квадратен метър. В тази връзка от областна администрация разпратиха предупреждения да се следят критичните участъци по поречията на реките и състоянието на язовирите. Предупреждението е изпратено до кметовете и отговорните институции в областта за повсеместни валежи, като има условия на места да са интензивни и значителни количества. Наблегнато е да се обърне особено внимание на критичните участъци по поречията на реките и състоянието на язовирите и хидротехническите съоръжения. Освен това, трябва да бъдат проверени и приведени в готовност техническите средства за провеждане на операции за организиране и ликвидиране на произшествия при усложнена обстановка. Според прогнозата на БАН, днес и утре в страната ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност. На места се очаква валежите да са в количества между 15 и 30 литра на квадратен метър локално и до 50-60 литра на квадратен метър. Валежите ще бъдат придружени от силни ветрове. Очаква се в резултат на валежите да се повиши нивото на реките в нашата област, Марица, Съзлийка и Арда. Десетки бабета, родени след 1 юни в Хасково, все още не са вакцинирани. Петвалентната ваксина, която се използваше до момента, е спряна от производство, а новата шествалентна все още липсва. Така около 60-70 деца в областта вече са с нарушен имунизационен календар, а очакванията са, ако има още забавене, те да станат много повече. 11 от малките пациенти на доктор Николов не са получили петвалентната ваксина. Тя е срещу дифтерия, тетанус, коклюш, полиомелит и хемофилус инфлуенца. Сега имунизацията е заменена с шествалентна такава, а новата съставка предпазва и от хепатит Б. Няма драма, но просто ние ще забавим приема на останалите съставки. Иначе хепатит Б и противотуберкулозна те получават още в родилния дом. Но по новия календар на двумесечна възраст трябваше да направим вече 6-валентната ваксина, тя не е в наличност. Няма и 5-валентна. Сега последно получихме едни указания, в които да се прави някаква комбинация между 4-валентна с хепатитна, което аз лично не смятам за много удачно.
Причина за забавянето е провеждане на търг от Министерството на здравеопазването, тъй като двете фирми производители на 5-валентната ваксина са се отказали, в момента тече поръчка за 6-валентна имунизация. Отговорът е, че предстоят търгове. Това е което знаем. А кога се проведат, каква е технологията? Ние тук в България всичко е потънало в корупция, обаче сме много големи борци срещу корупцията и затова търговете, поръчките така са бавят, че хора остават без лекарства, деца без ваксини. Закъснението нарушава имунизационния календар на децата, а колкото повече време минава, толкова повече стават и пациентите за ваксина. Всеки имунизационен календар е направен за това да се спазва с определени срокове, с определен прием. Той е същото и е препоръчено от производителите, така че заради административни неуредици не е редно да се получават такива неща. Все още не е ясно кога ще приключи процедурата по избор за производител на 6-валентната имунизация и тя вече ще е на разположение на личните лекари. И в момента обаче има новородени деца, които подлежат на вакцинация. Земеделците, засегнати от руското ембарго, вече могат да подават молби за обезщетение. От 1 септември до момента в областната служба по земеделие в Хасково са получени 2 заявления от производители в Димитровград. За да получат заплащане за продукцията си, производителите трябва да я изтеглят от пазара или да я унищожат. Според последните данни на областна дирекция земеделие в Хасковско има около 200 износители. Не е ясно обаче колко от тях са пострадали от ембаргото, наложено от Русия върху плодовете и зеленчуците. За да получат обезщетение, всички засегнати от забраната трябва да са регистрирани като земеделци и да попълнят заявление с помощта на служител. Те са регистрирани в системата и посочват номера на парцелите там, където е продукцията, която те първа смятат да оттеглят от пазара, площите, вида на културата, като един земеделски производител може и 2-3 заявления да подаде в зависимост от мястото, където се намират културите и от вида на културите. Обезщетение се заплаща само за продукцията, която е изтеглена от пазара или унищожена. Това може да стане по 3 от мерките в наредбата. Предоставяне на продукцията с благотворителна цел на организации като детски градини, като училища, като старчески домове и така нататък. Другия вариант за предоставяне на продукцията за изхранване, за изтегляне от пазара и чрез изхранване на животните. И третата мярка е унищожаване на продукцията на полето. Като тази мярка, унищожаване на полето, касае продукция, която е в зрялост, която е готова за реализация. Паричната стойност на обезщетението зависи от вида култура, начина за изтегляне от пазара и броя на подадените заявления. Най-висок процент ще получат тези, които са дарили плодовете и зеленчуците. Следват тези, които са ги дали за храна на животните, а най-малко земеделците, които са унищожили продукцията си. Крайният срок на извънредната мярка е 30 ноември. Първият в света паметник на зависта бе монтиран днес в Хасково. Тежката 1 тон бронзова скулптура обаче остана опакована. Българският икар ще бъде официално открит на 8 септември. След 4 часа пътуване от Лиярната в Сопот, уникалният паметник кацна върху гранитния постамент. Висок е 3 метра и гледа към сградата на областна администрация. Автор на монумента е скулпторът господин Тенев Гуспата, а реализацията му е отнела 6 месеца. Самият проект е на кмета Георги Иванов. Идеята беше негова да се направи един икар, който да бъде спъван по някакъв начин. Имам предвид спъван полето. И оттам нататък вече реших, че така е удачно, така е удобно. Направих няколко варианта като разработка на проектите и се спряхме на този. След като Хасково се превърна в града с най-високата статуя на Богородица в света, паметникът на зависта българския икар също претендира за единствен такъв на планетата. Дали обаче хасковли имат нужда от подобен символ? То не само Хасково, то по принцип България има нужда от паметник на зависта. Защо смятате така? Личният ми опит това ми подсказва. В смисъл, моите лични преживявания. Няма нужда. Защо? Защото доста от хората са зависливи и не е необходимо да има такъв паметник. Сега не знам кой е решил, че точно Хасково има най-голям проблем с зависта, но по принцип България си има такъв проблем. Това е много глупаво нещо, не знам. Мисъл, едва ли ще послужи за нещо. Според вас Хасково има ли нужда от паметник на зависта? Разбира се, ще има.
Защо? Нашето ежедневие и това. Просто не нужно да има такъв паметник. Завистта е, не всеки е завижда на едното, другия завижда прекалено много. Всичко трябва да е умерено, защото завистта не е най-доброто нещо в живота на човек. Независимо от разнопосочните мнения, скулпторът господин Тенев смята, че монумента ще бъде поредната атракция за жителите и гостите на града. Както и че Хасково има потенциал да се превърне в една от най-големите галерии на открито в страната. Пъстра изложба от уникални възглавници подредиха днес в Тракийското дружество Георги Сапунаров. Някои от експонатите са на повече от 70 години. Проявата е по повод Деня на Хасково, 8 септември. Голяма част от хасковли са потомци на тракийски българи, а възглавниците показват културата на тракийци. Това подчерта при откриването председателят на Тракийското дружество Коста Сарджев. Никой път на една възглавница две хубави глави не спът. Но дано вашите възглавници да са такива, че да са спяли се хубави глави. Това, което ние сме запазили, което виждаме тук е частица от нашето детство, от нашите младежки години, частица от нашите домове, от домовете на нашите баби. Всички ние имаме спомени с тези баби, които виждаме, с тези възглавници. Те са мили и скъпи за нас, за това, защото напомнят за онова, което е било нашето семейство. Възглавниците са спомен от баби и прабаби, изработени с много сръчност, пъстри цветове, различни техники и много любов към красивото. Всяка една от тях е съхранила спомени и случки от рода на тракийци. Това е втората подобна изложба на тракийци, в първата бяха представени престилки. С пожелания за отлично представяне и завръщане с златен медал от Европейското първенство на Special Olympics от Дневен център Марина изпратиха днес Юмю Халил. Тя ще бъде представителят на Хасковският регион на шампионата в Белгия. Това ще бъде трето участие на Юмю в международен форум. Българската делегация заминава за Белгия на 8 септември, където ще се включи в поредните европейски летни игри на Special Olympics. Над 2000 атлети с интелектуални затруднения от 58 държави от Стария континент, заедно с своите ръководители, ще запишат участие в състезанията в Антверпен. Хасковската делегация ще бъде представена от Юмю Халил, която ще се включи в играта Боче. Заедно с нея ще бъде треньорката Яна Колева и областният координатор на Special Olympics България Димитрия Халилямова. Преди старта на първенството, родната делегация ще посети различни мероприятия в град Турне. Ще проведат подготовка, ще има забавления. В програмата се предполага, че ще имаме среща с български посланник в Белгия. Семейството на кмета е наполовина българско, така че се надяваме да бъдем приети добре и децата да се чувстват също спокойни. Официалното откриване на 13 септември в Брюксел, а ден по-късно започват и игрите в Антверпен. Пожелания за успех на хасковли отправи главният експерт на Спортното министерство за региона Силвия Тенчева. Средствата, необходими за заминаване на 25-годишната хасковлийка, са били предоставени от Живка Георгиева, която днес също посети дом Марина. Тя беше нашата гордост в Китай, Шанхай, където се върна с два медала и сега с най-голямо удоволствие подкрепваме нейната инициатива, нейните възможности и вярвам в нейната победа, защото тя е една устремена към успеха и едно дете, което има много-много голям заряд. Приятелите на Юмю заедно с ръководството на центъра изненадоха с подарък. Всички пожелаха много успехи и завръщане с медал от игрите в Белгия. Григор Димитров приключи с участието си в тази годишния US Open. В срещата от осми на финалите хасковлията загуби от Гаел Монфис с 3 на 0 сета. Първата ракета на България Григор Димитров загуби на осми на финал от французина Гаел Монфис. Гриш отпадна от откритото първенство на САЩ в 3-сетов мач, приключил при резултат 5-7-6-7-5-7 в полза на Монфис. Сблъсъкът започна равностойно, като в началото и двамата тенисисти печелиха без проблеми подаванията си. Постепенно Григор увеличи броя на непредизвиканите грешки. Първият сет приключи 7 на 5 за Монфис след 34 минути. Вторият сет бе доста завързан и непредвидим, но за съжаление на всички почитатели на тениса в България, той отново бе спечелен от Гаел Монфис, този път 7 на 6. В третия сет хасковлията се опита да обърне нещата в своя полза, но в крайна сметка не успя и загуби. Така френският тенисист се класира за четвъртфиналите след 2 часа и 24 минути игра срещу Григор. Въпреки отпадането, седмият схемата хасковли отново зарадва публиката и своите сънародници с добрата си игра и победите в първите три срещи. С участието си на осми на финалите най-добрият ни тенисист се спечели 180 точки за световната ранглиста. Хасковлията ще добави нови точки за класацията на ATP.
Сега за първата ни ракета следва подготовка. Първият турнир до края на годината, в който най-вероятно ще вземе участие, започващото на 29 септември състезание в Пекин от категорията ATP 500. Паузата в А-футболна група заради квалификацията на националният отбор за европейското първенство след 2 години ще бъде използвана от Хасково за проверка срещу тима на футболен клуб Бургас. Междувременно на ямача тренировки с тима провежда Мартин Ковачев. Футболистите на Хасково няма да почиват по време на паузата в А-група. Те ще направят проверка срещу едноименния ФК Бургас. Надявам се да се получи една ползотворна контрола, която да видим така и новите хора, и хората, които недостатъчно са играли. Така че да не губим игроверите. На ямача, заедно с футболистите на Хасково, тренировки провежда Мартин Ковачев. 32-годишният защитник, роден в Кюстендил, за последно игра в македонското първенство с екипа на Пелистер. Ковачев е играл още за Сливен и в Спартак Варна. Такъв човек, който търсим в, нали, да ни помогне в тия мачи, които ни предстоят доста трудни, да помогне на малите момчета на терена, защото това така е един от компонентите, който ни липсва. Другото, надявам се бързо да се адаптира в обстановката, първо да се оправят нещата документално и да се адаптира в обстановката. С някои от момчета е работил заедно, така че се надявам така по-лесно да влезе. Двубоят с ФК Бургас е в петък от 17 часа в Елхово. Това беше по-интересното от днешния ден. Останете с програмата на ITV. Нашият екип ви желая хубава и спокойна вечер.